Здравейте, сега ще ви покажа как се инсталира компонента Account Shipping за Joomla, който работи съвместно с Virtumart. Отваряме приложение Инсталиране. Избираме пакета. Кликаме на качване. Виждаме, че компонента се инсталира. След това трябва да отворим компоненти Virtumart. Да кликнем на поръчки и конфигурация. От тук вече можем да настроим компонента Account Shipping, а също така да обновим таблиците с адресите с актуалната база данни на Account от сайта на Account. Кликаме на обновяване на таблиците с адреси. Да. Сега ще трябва да изчакате около 30-40 секунди, продължава синхронизацията. През това време нашия компонент се синхронизира с сайта на Account Express, като всички адреси на офиси и адреси от картата на България, съдържащи се в базата данни на сайта на Account Express, се импортират и синхронизират с базата данни на вашия сайт. След като това приключи, вече може да настроите другите настройки на компонента Account Shipping.